Добре, нашата тема е къде сгрешихме. Очевидно нещо се случва в образователната система. Това, което виждаме, че се случва с децата ни като ниво на щастие, на здраве, на успех, не е това, което може би съответствало на желанията ни, на очакванията ни, на това, което ние сме имали в миналото и на вложените време, енергия, усилия, частни уроци и други инвестиции. Та някъде има грешка и сега ще се опитаме да я разплетеме. Хоп, давам знак. Тук има разкazче за мен, но тъй като вече много хубаво ме представиха, казвам се Любов Миронова и повече за мен може да видите на страницата ми, която лесно се помни, lmironova.com. И продължаваме с един въпрос към вас. Така, какво означава на този му липсват първите 7 години? Питам ви. Невъзпитано значи. А защо според вас се казва на той не му липсват първите 14 или първите 3 или първите 8? Ами точно на той му липсват първите 7. Никой не казва друго число, нали така? Да, значи... Да. Защото са основополагащи. Да, значи ние в български език нямаме поговорка на това му липсват първите 6. Нямаме първите 9 да му липсват, имаме винаги първите 7. Добре, значи в тези първи 7 се случва нещо и то като липсва после за цял живот. И е невъзпитан, т.е. му липсва възпитание. Втория ми въпрос към вас е: кога най-често чувате родители да кажат изпуснахме го това дете? То също абсолютно категорична една цифра. В кой клас даже мога да ви попита, родителите казват нещо стана с детето. Топло. Втори, трети. Петия класа, да. Значи всичко върви добре и в пети клас става нещо. И всички казват, какво стана, такова добро дете беше, всичко беше наред и изведнъж в пети клас някакъв срив, криза, проблеми с дисциплината, едни изключително така добри деца, изведнъж в пети клас, нещо им става. И нашия въпрос е къде сгрешихме, значи между първите 7 и до 12, където е пети клас, горе-долу да се ориентираме какво не се е случило. Хоп, сменяме. Тук съм ви нарисувала една линия с възрасти, понеже не бях сигурна, че ще стане ясно цифричките ми какви са. А сега наскоро гледах една презентация, която направи такива проблеми, защото не бяха уточнили мерната единица. Та за това специален слайд имам да ви кажа, че са години. Не е друго. Продължаваме. Значи първите 7 са в зелено, а на края на 12-та година, така вертикално съм ви сложила, че изпуснахме го това дете. Та значи ние ще разглеждаме този диапазон на 12 години, да видим какво се обърква в него и защо се събуждаме една сутрин и започваме да търсиме специалисти, логопеди, психолози, всякакви помощници отвън, само че вече е късно. И за съжаление родителите стават, как да кажа, много разочаровани, като разберат, че всяко нещо си има време и срок. И като си изпуснеш там се едно отворената врата и не си преминал през нея, след това, нали, то просто не е отворено оттам да минеш. Не, че е безвъзвратно загубено, нали, детето като стане на 21 примерно и започне да се занимава с личностно развитие, може да седне и да си поправя някакви неща, т.е. цял живот може да си се ремонтира само. Но тази част, която, нали, родителите са могли да бъдат полезни, вече по някакъв начин е затворена. Продължаваме. Да изясним институциите, кои са. Значи в зеленичко първите 7 са като институции ясла и детска градина, а в жълто са начално училище. Или къде го изпуснахме това дете, има забъркани ясли, детски градини, начални училища. Няма забъркани гимназии. Тоест не може да се сърдим на гимназиите, че сме изпуснали децата. Нали? Все пак е облегчение за гимназиалните учители. Следващия слайд. Добре? Не, прескочихме малко повече, връщаме ето тук, е добре. Детската градина се занимава с възпитание. Това е много ключово да се разбере, затова се казва на той му липсват първите 7.
Детската градина не се занимава с яслата, с обучение. Учи се в училище. И това е много сериозен проблем, който не се разбира от хора, които по някаква причина са в позиции, които могат да определят образованието в България. Може би случайно попаднали там, че в детската градина не се учи. Учи се в училище. 12 година ще ги изучи. Детската градина възпитава. И тя има много важна задача. Ако тя не си изпълни задачата, след това на този цял живот ще му казваме, че му липсват първите 7. В началното училище се учи. Но въпреки това, виждате с малки буквички отдолу е сложено, че все пак има възможност още малко да се работи в посока възпитание. Защо още малко? Защото в първите 7 детето няма критерии за добро и лошо. То попива света такъв, какъвто го вижда. Майката храни кученце на улицата бездомно, то храни кученце. Майката краде, детето краде. Бащата лъже, детето лъже. Тоест, в този период детето попива света 1:1. Към 7-та година то започва да изгражда представи за добро и лошо или започва да изгражда съзнание. Тоест, преди това всичко влиза в подсъзнанието. Какъвто е светът, това се копира вътре. Към 12-та вече разграничаването на добро и лошо, разграничаването аз избирам това защото, т.е. появата на критическо мислене се появява. И оттам насетне, ние вече не може да използваме старите механизми, с които лесно се е случило този процес на възпитание преди това. След това детето трябва да избере със свободната си воля, айде по-просто казано. Докато преди това може да го ваеме чрез нашите действия или бездействия. Така, и тук ви разказвам по-подробно за възпитание, за обучение и за образование, за да съм сигурна, че тези думи ги разбирате. Възпитанието е свързано с вътрешната система, която взима решения. Тоест, в нас има някакъв механизъм, в който аз взимам решение дали с дясната ръка ще държа микрофона или с лявата ръка ще държа микрофона. Дали ще дойда на тая лекция или няма да дойда на тая лекция. Механизма, който взима тези решения, се формира чрез възпитание. Това са нашите ценности, вярвания, убеждения, мироглед. Нашите навици включително помагат за това нещо. Всички тези неща се изграждат в първите 7. Голяма част от решенията, които ще взимате през целия си живот, са предварително взети благодарение на тези, които са ви възпитавали. Вие не знаете, че ги взимате даже. Просто механизма във вас е така заложен. И затова е ключово кой възпитава децата. И е ключово как ги възпитава. Защото тяхните бъдещи решения ще се определят от това възпитание. Нашия настоящ живот се определя на база решенията ни от вчера. Нашия бъдещ живот ще се определи от решенията ни, които взимаме днес. И е ключово важно кой избира. И избира механизма, който е формиран основно в първите 7 години, чрез възпитание. Обучението, от друга страна, е за учене. Ние учиме знания и умения. Знаеме, да кажем, да четем, т.е. знаем буквите, може да четем. Образование като дума включва процеса, в който ние създаваме компетентности в децата. Това са знания, умения и отношения. Отношения и ценности. Дали харесва, да кажем, да рисува или не харесва да рисува. Затова е много важно в периода на възпитание, първите 7, ние да не се занимаваме с учене, а да формираме отношение към любов към рисуването, любов към природата, любов към движението. И когато детето влезе в периода на учене, то с това си позитивно отношение, да кажем любов към математиката, да отиде и да се впусне в ученето, в знанията и в уменията. Следващия. Май прескочихме. Да, добре. Как се възпитава? Възпитанието се случва по един
така, може би, неочакван за хората начин. Сега забелязвам детските градини, че им правят презентации в PowerPoint. И вие как си представяте, нали, едно дете да гледа PowerPoint във време, в което първо няма памет, нали, до 3, вие така, има учебни тетрадки. Опитайте се да си спомните нещо преди 3, защото не вярвам да си го спомните, нали, освен силно емоционален момент, но те имат учебни тетрадки, някакви абсурди, нали, за печелене на пари. След това PowerPoint. Ма тези PowerPoint с кое да ги разберат? Значи децата като се родат са в делта вълни, т.е. сън. След това постепенно ще се появят тета вълни, т.е. те ще са в полусън до 5-та година и половина. 6-та. Нали, играят, тичат като пеперуди, радват се на живота, но там няма никакъв капацитет, нали, за учене. И там някъде към 6-та година, да кажем, се появяват по-активно алфа вълни, т.е. децата може да разбират това, което им се показва. Или на педагогически език ние казваме, децето е промислило, започва да има собствени мисли, защото преди това има мисли от колективно несъзнавано, те не са негови. И ние тогава за какво ги правим тези PowerPoint, ако той няма алфа вълни? И сега ще се отклоня, защото съм набрала инерция и съм се ядосала последните дни. Свалили са текстовите задачи, които ни учихме в 4-ти клас на 11 години, в 3-ти. После ги свалиха във 2-ри, а сега вече ги прокрадват в 1-ви. Айде сега, нали, чисто неврологично, нали, аз съм лаик в темата на неврологията, нали, вярвам, че всеки невролог ще ви го обясни по-добре, но така чисто лаически, нали, да си го представиме. За да решиш една текстова задача, ти трябва първо алфа вълни, за да разбереш съдържанието. Нали, трябва ти да можеш да четеш все пак. След това ти трябва бета вълни, за да се концентрираш и да вникнеш в това съдържание, които ще се появят някъде там към 2-ри клас, 1-ви, 2-ри. И най-накрая ти трябват гама вълни, за да имаш дълбоки мисли. Тоест, нали, да разрешиш задачата. И добре, значи преди ние сме си имали текстовите задачи във верния момент, 4-ти клас. Детето има и алфа, там към 6-та година и 5-та към 1-ви, 2-ри клас и гама към 4-ти клас, то може да реши задачата. Сваляйки ги в 1-ви клас, те повечето даже не могат да четат, те не могат да си прочитат условието. Освен, че не могат да прочитат условието, те нямат вълни, с които да го разберат, камо ли да го решат. Това беше отклонение, просто, нали, начин как се чупи българската образователна система, нали, без родителите да разбират какво се прави. Прави се, нали, с много прости стъпки. Едното е сваляне на материала и второто е да има постоянно нов материал без упражнение. Децата да препускат и всъщност то е ясно, че няма да са успешни, по никакъв начин няма да са научени и ще получат отвращение към образованието, защото ги кара да правят неща отвъд възможностите на възрастта им. След лиричното отклонение се връщаме как се прави възпитание. Възпитанието в първите 7 се прави чрез ролеви модел, чрез пример. Искам детето да казва добър ден, аз казвам добър ден. Искам детето да се храни чисто, аз се храна чисто. Ако не ми харесва нещо, което прави детето, отивам пред огледалото с мъжа си, партньора си, поглеждаме се, виждаме кой от двамата го прави, прибираме се и той спира да го прави. И детето автоматично спира да го прави също. Тоест, ние не се занимаваме с децата, когато възпитаваме, ние се занимаваме с себе си. И също много внимаваме къде ги оставяме. Ако го оставяме на бабата, която е депресирана, детето ще стане депресирано. Ако го оставяме на учителка, която е истеричка и крещи, детето ще стане истерично и ще крещи, защото то попива всичко в подсъзнанието, 1:1, без критерии за добро и лошо. То не може да каже, харесва ми на учителката как се храни, но не ми харесва тя как крещи. То попива цялата учителка. Изцяло. Та значи, ако искаме да възпитаваме деца, какво трябва да правим? Да сме там и да сме ролеви модел, да сме пример. И детето да ни вижда как действаме. Защото ако сме там и сме пред екран и се движи само предната фаланга на десния ни показалец на мишката, нали, то няма кой знае какво да копира, нали така? Ние не сме кой знае какъв ролеви модел, за да се случи някаква в него възпитателна, смислена, записваща система.
Децата имат нужда от присъстващи възрастни, които вършат смислени за живота дейности. Мият си зъбите, поливат цветя, разхождат куче, нещо, което има смисъл за живота. Така се прави възпитание. 7 години. Пример, личен пример. Не сменяме слайда. Обаче това, което се случва в детските градини и при някои възрастни, най-често, това не е обида към колегите, но статистически такава информация има, че е най-тежко да си дете на военен и учителка. И преди, като е имало много военни в България, които пътуват от град на град, те обикновено са се женили за учителки, които също пътуват от град на град, просто така е бил организиран живота. И тези бракове са се случвали естествено. Да всъщност много често такива модели, които очакват послушание, ред, структура, това са типично военен и типично учителка, преминават към едни системи, които включват основно въпроса послушен ли си. И отиваш на детска градина и първото, което те питат, слушало ли е детето. Дали е слушало. А да си послушен означава да изпълняваш чужда воля безпрекословно. Значи ти не мислиш, нямаш собствено мнение, някой ти казва яш, ядеш. Казва ти спиш и ти си някакъв робот, който друг ти дава командите, ти като ги изпълняваш, значи си добро дете. И не те питат имал ли си приятели, смяли се днес, научили нещо ново, искаш ли нещо да ме питаш, ако си имал проблем. Не, няма такъв. Слушало ли е, яло ли е, това е. Та значи това е дресировка на деца, както дресират кучетата с стимул и наказание. Казва се бихейвиоризъм в педагогиката. Ние не възпитаваме с бихейвиоризъм, аз дори и кучето не си го възпитавам с бихейвиоризъм. Общувам с него, поставям ясно граници с мекота, отстоявам позицията, която имам на база опита и възрастта си, ама в никакъв случай не действам на този метод, а с палка и бомбонка и в зависимост от това дали ми се изпълни желанието да давам едно от двете. Така, значи възпитанието има добър вариант, в който сме ролеви модели и лош вариант, в който дресираме с стимули и наказания. Това е зеления сектор. Това са първите 7 години. И затова ключово в социализма беше кой? Кой възпитаваше в социализма децата, знаете ли? Кой? Не Макаренко. Наистина в реалния живот на децата. По-възрастните в залата, кой ви е възпитавал вас? Така, бабите. Значи пенсионерите получават пенсия, за да възпитат бъдещото поколение. Тоест това е огромна отговорност. Както бабите възпитават отдадено, ангажирано, с любов, топлина, търпение. Те вече са достатъчно стари, за да не са толкова амбициозни обикновено. Децата растат много спокойно. Родителите припират, имат така някакви стремления тук и сега веднага, докато бабите имат една мекота. Или поне имаха мекота, защото сега вече и други баби вече виждаме. Имаме различни баби в настоящето. А то и аз съм при бабите, в смисъл, това не е срамно, което казвам, Просто казвам, че сега бабите не са каквито бяха. Което не непременно помага за доброто възпитание на децата. Не сме сменили още слайда. А сега в началното училище отново може те малки там пространства, които са ни останали за възпитание, да ги направиме с дресировка. 2, 6, забележки. Обаче там се появява една нова фигура на любимия авторитет на учителя. В детската градина учителката е като майка, ролеви модел. Какво прави тя? Детето копира, прибира се. Докато в училище учителката има нова роля. Тя е авторитет. И във валдорските училища тази учителка поеме децата от 1 клас до 7, за да може да ги преведе през кризата на 5 клас. Те са го измислили хората, че там се чупат нещата и е глупавото и учителката да си тръгне и родителя вече да не е авторитет и в 5 клас детето да остане само на медиите и на пласиорите на различни видови зависимости, които го чакат. Този авторитет може да води уроци по добродетели. И всъщност уроците, които направихме,
или по-скоро направих по добродетели. Те са за деца между първи и четвърти клас, с които ние поканваме децата да припознаят добродетели. Искам добре да го разберете това нещо. Ние не ги правиме добродетелни. Дали ще са добродетелни или няма са добродетелни в първите 7. Ние от първи до четвърти клас може да поканим някои деца, да кажем, на които им липсва честност, с уроците, да припознаят честността и евентуално да изберат с личния ни пример като любим авторитет, да я възпоменят в себе си и да станат и те честни. Това обаче не означава, че всички ще станат, нали така? И всичкото това се случва през приказки български, през песни български. Ето тук чухте, нали, някои от песните и пословици. Нищо повече. Няма сега ще те правя добродетелен, един PowerPoint ще ти завърта, нали? Не се случва така нещата. Тоест, вие между първи и четвърти клас, това, което може да правите, е да четете много приказки на децата си и да говорите с тях по тези приказки. И ако видите, че нещо е дошло в дома ви, да кажем от детската градина или от детската площадка, през приказките да го изкоренявате. Ние имаме достатъчно приказки. Песните за добродетели, които чухте, са 35, сложени са онлайн, публично, всеки може да си ги пее вкъщи с детето си, ако иска. И тук вече приключваме с това нещо, дето казахме възпитание, дето формира вътрешните системи и дето определя несъзнателните ни решения. Защото ние след това много може да развиваме ума и съзнанието. Може да станем много умни, може да станем академици. И това не значи, че ще ни се промени системата за взимане на решения. Да кажем, академик на темата честност може да си лъже на общо основание, нали разбирате? Защото при него е знание, а не е възпитание. Сега сменяме вече. Още веднъж сменяме и още веднъж сменяме. Ето, тук сме идеални. Добре, да значи, възпитанието е чрез личен пример. Детето трябва да вижда действие. Личният пример не е в думи. Представете си, че все едно децата до 7 са глухи. Не чуват. Каквото и да си приказвате, не работи. Обаче имат много добро зрение. Ако ви видят, че нещо правите, веднага го правят и те. Тоест, ако искате да възпитавате, правите и показвате в правене как се прави, а не обяснявате. И това е един много сериозен проблем, който в момента дали ме тревожи, че хора, които не разбират от педагогика в детската градина и началното училище, много искат да се обясняват. Са и такива родители има, дето много се обясняват на децата. Те деца и да им го обяснявате, и да не им го обяснявате, то някъде да се закачи. Нали, разбрахте там за вълните. То трябва да има тук някакво движение, за да се закачи. Ние това, което правиме, е показваме. Искам детето ми да бъде емпатично. Ма не му правите слайдове за емпатия, не седите да му четете лекция за емпатия. Вие сте емпатични, то копира вашата емпатия и то прави същото. Искате детето да поздравява. Поздравявайте, искате детето да си лъска обувките. Лъскайте ги. Тоест, каквото искате то да е, бъдете това нещо. Съгласни са. Съгласни са? Добре. Така. От 8 до 12 е времето, в което ви окружавам много да четете приказки на децата. Това е времето в България, където казвате, ти си голям, сам си чети вече, няма аз да ти чета. Обаче има една лека разлика. Ако аз ви чета приказка, вие може да си затворите очите и да изграждате образи, нали така? Може да си го представяте. Може да строите светове, да ги отцветявате, да преживявате с цялото си тяло това, което идва като думи. Ако обаче вие четете и сте първи клас, вие 2/3 от времето се борите с буквите, с книгата, 1 разберете, 3 не разберете, цялото удоволствие и наслада от четенето се губи, защото вие сте в битката с справяне с букви. И това не значи, че ние не даваме на децата да четат, нали? А правиме 2 вида четене. Едното четене е това, в което те тренират да четат. Хубаво е да четат стихчета, примерно. Нещо, което е по-кратичко като ред. И с по-държив и с по-голямо междуредие, за да може окото да се движи и да го следи. Но приказките, които са емоционални, в които злото вече идва в света на хората, да кажем такава приказка, червената шапчица. Или по-скоро Рапунцел е такава приказка, където злото е света на хората.
Тях им ги четеме ние. Андерсеновите идват чак към 5-ти клас. Чак в 5-ти клас децата са готови за дивите лебеди. Тези неща аз съм ги описала подробно, кога, какво четеме, в книгата ми "Пътеводител в света на приказките". Долу, мисля, че до вратата вляво има няколко бройки оставени. Ако някоя няма, го окуражавам да си я вземе. Това е една енциклопедия, която казва на 3 години какво четеме, на 4, на 5, на 6, на 7 и така до 12, да знаете през какъв етап на развитие минава детето и всъщност какво може да му поднесеме като текст, така че да сме му полезни. Така, за добродетелите ви разказах. Следващия слайд. Сега да изградим една позитивна представа. А какво, ако сме свършили, значи добре сме се справили с възпитанието. От 0 до 7, ако сме изградили здраво тяло, развити сетива, силна воля, детето да постига цели, значи сме отличници. Виждате, не са много неща да му е здраво тялото, сетивата да работят. Вкус, обоняние, зрение, слух, осезание и да е волево, като тръгне и да действа. Повечето деца в 1-ви клас какви са? Вяли, отпуснати, прегърбени с очила, бледи. Нали? Това не е успех. Без значение, че може да каже 17 думи на английски. Нали? След като 4 години е загубило да ходи на английски. От 7 до 14 успех е, ако детето има здравословен емоционален живот. Ако има приятели, ако може да работи в група с други деца. Или ние там много се занимаваме с емоциите на децата. В първите 7 гледаме да е здраво физически, във вторите 7 да е здраво емоционално. И когато е здраво физически и здраво емоционално, започваме да товариме ума. Нямам водичка, така че леко ще ви предраждам с гласа от време на време. Защо на 14 почнахме с ума? Спомняте ли си ви какво ви казах за вълните? Защото тогава той има такива вълни, с които може да товарим ума и да има дълбоки мисли и може да развиваме интелекта на децата. Тоест тогава може да работим за различните видове интелигентности и за различните видове мислене. И имаме едни 7 години интензивна работа по това да развиеме логическо, абстрактно, алгоритмично мислене и още 10 други и различните видове интелигентности. Добре, това е успех. Нали? Следващия. И сега къде се къса нишката? Няма да може да минем в детайли слайдовете, то не е толкова съществено да ги минем в детайли. Нишката се къса на много места, на 4 основни. Тоест тя, ако на едно место държеше, се щеше да премине, нали, до край детето да е добре. Но за съжаление, ако и 4 фланга са разбити, то ние нямаме много шансове да се справиме с темата 5-ти клас. Първия фланг е родителите и семейството. Нали, родителите сега да не се разстроят, да кажат, ето е Любов Мирон, тук сложи родителите първи, другите ги няма, всичките ги има спокойно, просто случайно е първи слайд. Значи най-големия проблем е бързащите родители и отсъстващите родители. За да възпитаваме, ние трябва да сме при детето, то трябва да ни вижда, да ни помирисва, да ни чува, за да може да поеме нашата вътрешна програма, да стане негова програма. Иначе то няма вакуум във Вселената. То ще вземе на други хора програмите. Нали разбирате, вие ако не си го възпитате, друг ще ви го възпита. Телевизора ще ви го възпита, съседката, някое дете на улицата ще го възпита. То все от някъде ще ги запълни тези неща в себе си, но не непременно за добро. Или ако от тук има нещо, което е много важно да се спре, е родителите да възпитават децата си по модата, а да се запознаят с етапите на развитие на детето и с нуждите на децата. Когато знае детето през какви етапи преминава, ще могат да бъдат полезни и адекватни. А като само слушат, нали, каква реклама им дават, тя винаги е отцветена и само още малко пари, ако платите, ще стане нещо, то никога не става. Не се възпитават деца така. Следващия слайд. Той е свързан с институциите. И
Тук са нали, много проблеми. И родилните домове като условия, и яслите като условия, и детските градини. Вие постоянно виждате какво се случва. Нали, то е едно насилие, лоши условия. Нали, това, което е лошо, че има такива политики, които отслабват ролята на семейството. А деца се възпитават от мъж и жена, не защото аз харесвам мъж и жена, защото то взима от мъжа едни качества, умения, ценности, подходи и от жената други. И умешвайки ги в себе си, може да избира по кой път как да реагира в живота. Значи няма как ние да махнем едната половина и да кажем няма нужда от нея. Нали? И двете половини има нужда, защото те са носители на различни качества и характеристики. Или ще го кажа напълно така право куме. Аз имам матка. Мъжете нямат матка, те имат други органи. Ние не сме едно същество. Това трябва да се разбере. Аз имам едни органи и съответно хормони, 100 000 години формирани умения да събирам боровинки, примерно, и дребни плодове, а той има други органи. По друг начин е организирано зрението му, слуха му, тунелно, да ловува. Тоест, ние сме изначално обогатени с различни богатства. И децата е добре да черпат и от двата извора. Тата институциите най-лошото е, че отслабват ролята на семейството и постоянно казват, родителите не са добри, родителите нещо не се справят. Ма като не се справят, направи училище за родители, направи курсове в гимназията, 11-12 клас да учат родителство. А не казвай, не е добре, затова ще вземем децата при нас, нали? Ние ще ги направим по-добре. Не ги правят по-добре, нали е така? И истината е, че всъщност това беше причината да направя училището за съзнателни родители. И сега стотици семейства от цял свят български учат вътре и се учат на това нещо. Ама то трябва да има и други училища. Да кажем, това, което аз съм направила, ще е подходящо за едни родители, с едни ценности. Ама и за другите трябва да има, нали така? Тоест, ние не сме еднаквите да учим едно и също, а хората трябва да могат да изберат. И най-правилното решение за мен е в гимназията последните 2 години децата да се запознават с концепцията за етапи на развитие на детето и да имат някаква яснота децата в различните етапи от какво имат нужда, за да могат като станат родители да бъдат полезни. Сега самото образование, говорихме, че сваля учебния материал, че няма време за упражнение, че говори някакви абстрактни знания, които нямат връзка с живота. Просто им говорят някакви работи, но не ги свързват. Примерно децата учат синуси и косинуси. Ама като не ти го свържат това с живота, ти цял живот се чуди, защо си го учил. Ако обаче ти ги учиш и след това отидеш и го приложиш това в реалния живот, нали кажеш, това да го научих ми е полезно, нещо мога да го ползвам. Но ако ти учиш дълго време неща, които не можеш да ползваш, не виждаш каква е връзката с живота, защо ги учиш. Сега бях в един музей, много хубав, датски, където има малко експонати. Обаче на всеки експонат отпред са сложили връзка с живота. Примерно една витрина гледам с някакви рачета. И пише, те са за синя кръв, по време на COVID са им изсмуквали кръвта да правят ваксини, връщали ги в морето, но много малко от тях оживявали. Брутално като надпис, нали? Обаче ти се замислиш и за рачетата, и за ваксините, и за това, което причиняваме, нали, на природата. Върнали сме ги били, ама те не много оживели, нали. Това обаче е свързано с живота. Т.е. виждаш раци и знаеш, те раци ги видях, защото те раци и нататъка нещо се закача в тебе и оставя спомен. Това не прави нашата образователна система. Това, което не прави също, е да слага материала съобразно възможностите на децата. А само ги натискат и казват, не се справят, трябва още малко и родителя седи като нещо като бухалка, нали. То така не се е справил, звъни се по телефона, оправяйте се, нали. То, примерно, нещо е кихнало, оправяйте се и родителите се карат с децата си заради училище и учителки. Това никога да не го правите. Винаги да сте зад гърба на децата си на 100%. Затова сте родители, нали така? Това е ролята на родителя. Винаги да подкрепи детето си. И последно, среда и култура. Децата са обект на
медийно програмиране. Аз съм си правил експеримент, влизам в магазина, ако има реклама на Waffle Alliance, всички деца идат в Waffle Alliance. Не, че Waffle Alliance е по-хубава от другите или по-малко хубава, просто тая се рекламира, тая ядат. Може да го проверите какво се случва. Рекламите се таргетират за малки деца, а включително таргет групата за алкохол, знаете ли на колко години, да кажем за водка? Рекламите на чий език говорят? На 12, точно така. На 12. Те знаят къде ще се скъса връзката на езика на децата на 12. А облеклото е като за деца на 12 да ги привлече. Фокус групите от психолози, педагози, маркетолози са работещи с петокласници. И тези хора изкарват много пари за това. А родителите трябва да си пазят децата точно на 12, когато всъщност какво се случва. Защо на 12 се къса нишката? Защото тогава детето за първи път се еманципира и казва на родителите си: вие сте обикновени хора с стар модел дънки, най-важни са ми приятелите. Тези, които се занимават с сводничество, с продажба на алкохол, на наркотици, много добре знаят, че на 12 децата се еманципират и те отблъскват родителите. И за да провокират родителите, са готови да направят всякоя пакост, за да покажат, че са големи. И всъщност в този момент родителът дори да се опита да заведе детето на психолог или да го заведе при някой консултант да помогне, детето казва: не, аз сега съм голям, аз ще направя, нарочно ще пия алкохол, нарочно ще пуша цигари, защото вече аз не искам да ти угодя. И това се случва за един ден. И обажданията са: ма до вчера всичко беше наред, днеска се едно друг човек се прибра вкъщи. До вчера детето е изпитвало болезнена потребност да ти се хареса, да ти угоди, за да получи твоите обичи и закрила, защото го е било страх, че няма да оцелее. И изведнъж на 12 ток се събужда и казва: искам сам. Еманципацията е много хубав процес и би протекал спокойно, ако не бяха те маркетолози, психолози и продавачи на зависимости и разврат, които чакат децата да са в този момент. Най-тънкият лед, по който преминава родител, за да атакуват децата и да ги засмучат в някои от тунелите, така че цял живот да са клиенти. И затова в нашето училище за съзнателни родители се готвиме за този изпит. Изпита, на който се явяват родителите на 12 годишна възраст. Последен слайд. Така. И нишката се къса, защото всичките тези 4 групи, които изброихме, не са си свършили работата. Пак казвам, една от групите да си я беше свършила, все щеше да има нещо да ги преведе тези деца. Но всъщност, ако все пак трябва нещо да направиме, това, което трябва да направиме, е ние да знаем, че децата до 12 имат нужда не просто от грижа, а от добронамерена грижа. Намерението на грижещия да е добро, а не да е с някакви интереси, без значение дали те са политически, дали са ресурсни, дали са финансови. И това, замислите ли си колко е трудно да намерите добронамерени хора към децата ви? Не знам дали сте се замисляли. Едно време бабите бяха безценни, защото там беше любов. А сега трябва да се справяме. Сега завъртаме още един слайд и предавам микрофона. Така, благодаря. Няма да представям слайда, така че знам, че времето изтече. Искате ли още един слайд? Добре, още един слайд имаме тогава. Сега какво да направим? Значи, първото, което трябва да направим е да видим децата. Да видиш някой означава да си прехапеш езика, да седиш да го гледаш. Ама смисъл да го гледаш, за да го видиш. Да го разглеждаш. И да се вглеждаш в очите му, защото много често, дори при най-малките бебета, ако се чуете какво да направите и се вгледате в очите на бебето, по някакъв начин се едно идва факс
и усещате кое е най-правилното решение. Това е инстинкт, някакъв много базов инстинкт, който го има при животните, но е факт. Заглеждаш се, вглеждаш се и нещо така ти казва какво трябва да направиш. Сега, естествено, нали, по телевизията може да казва да правиш друго, на детската площадка може да казват всички майки да правиш трето, но майките, които си слушат инстинктите, обикновено винаги са на верен път. Та първото нещо, което трябва да направим, за да не стигнем от липсват му от първите 7 до изпуснахме от това дете, е просто да ги виждаме децата. Много често може да снимате с камера какво се случва. Готвите, пускате пръксмокачка, правите хиляди неща, но вие не гледате детето, като му говорите. Говорите му, има разговор, но не го гледате. А всъщност тук е просто да седнете и да го гледате. Бабите са добри в това. Особено старите баби, те на 80, те за никъде не бързат. Седат, гледат децата и ги попиват с поглед, слушат ги, изслушват ги, искат да ги разберат и да са им полезни. И ти като видиш един друг, може да усетиш нуждата му. Но ако не си го видял и ти си в собствения вихър, сега съм трябва да пазаруваме, да сготвяме, не сме го изкупили, бързаме. И ти всъщност като не виждаш кой е срещу тебе и само на него му се случват някакви неща, които са съвсем различни от това, което душата му има нужда. Да видиме децата, не изисква помощ, всеки може, просто трябва да се ощипва, да мълчи и също да седи. И ако тренирате да сте 80 годишна баба, ще бъдете отличници още днес. Второто нещо, което е сутрин да си полеете децата. Значи децата сутрин се събуждат. Ако са си легнали както се ляга на време, а децата трябва да си лягат 8 без 10 Сънчо, 8 часа в кревата, 8:30 заспали и това не подлежи на коментар. Сега нали, в Дания ги слагаха в 6. Нали, аз не казвам в 6. Нали, в Германия в 7, в Австрия в 7:30. Нали, ние сме 8. При нас повече слънце, айде 8. Не е 6. Те ще са се наспали и сутринта ще станат спокойни. Ще имате време да си говорите, да се облечете, да закусите и тук се случва голямото поливане. Вие сутрин какви сте? Мережете на хубаво, спокойни сте, не сте нервни, никой не ви е дигнал кръвното, не сте се уморили на работа. Тоест, вие има какво да дадете на това дете. Поливане, да му дадете внимание, енергия и любов. Вечерно време не се прибирате в това състояние обикновено и тогава много поливане не става. А затова е хубаво сутрин да си ги полеете, така да си ги нацелувате, да им кажете добри думи. И те целият ден да я носят тая топлина в сърцата си и да растат като добри хора. Добри хора растат като се срещат с добри хора, нали? Като копират добри хора. То не става с табелки. Третото е да бъдете ролеви модел. Вие да знаете, че сте ролеви модел. Във всеки един момент да се питате, прегърбена ли съм? Защото ако сте прегърбени, детето ви ще е прегърбено. Бъркам ли си в носа? Бъркам си. Значи не си бъркам в носа. Всеки един момент, като знаете, че сте ролеви модел, вие знаете, че каквото правите, това ще се копира. И това е голяма отговорност. 7 години. Да сте ролевия модел, модела за подражание. Третото е да забавите темпото. Бързането е отрова за децата. Това цялото бързане, където ги водят децата на различни места. Сега ще да заведем тук и тук и тук и тук. Децата до 5-та година и половина нямат нужда от разнообразие. Те търсят рутина. Вие имате нужда от разнообразие. И ако свикнете с тая идея, че децата нямат нужда от разнообразие, те искат едно и също, всеки ден, по повтарящ се начин, защото им дава сигурност и могат да се занимават навътре, да оправят физическото си тяло, да удвои размера си в здраве. Това е много работа. Да се родиш 50 см и да станеш 1 метър, това е много труд. И този труд има нужда от спокойствие, сън, храна и някакви ритмични неща, така че да може този процес да се завърши. И там към 6-та година, като промислят, децата започват да имат нужда от разнообразие. И тогава има смисъл да ги водите. Най-малкото, защото и ще помнат нещо. Али те преди това много няма и да запомнят. Добре, да забавите темпото и да им дадете време да пораснат. Нека имат детство. Сега от най-рана възраст им пускат новини, за да свиквали с живота, че бил лош. Не, ние не правиме така на децата. Ние ги спускаме като с парашут нежно в света на възрастните и те ще видят
света какъвто е на 14, когато са със здраво физическо тяло и когато имат емоционална интелигентност, т.е. те са овладяли емоциите. Ние не можем на 6 годишно дете да му пуснем кадри от война. И това е абсолютно все едно на някой, който няма никаква защита, да му пуснете огън. И то нанася щети, и то дълбоки душевни щети. Това плавно спускане е майсторството, което правиме, детето да укрепне, да има детство, да се порадва. Ако се замислите, колко години е детството? 7, нали? И до 12 има още малко. На 9 невинността свършва. Ами това е много малко време. Нека се порадват да са деца. После цял живот са възрастни. За какво е това бързане да пораснат? Няма нужда. Нека имат детство. И още 2. Едното е да ги държите далече от екрани. По възможност до 4-0 екрани. Нали? Няма спор между специалистите. 0. Нямаме време да обясня защо, но има достатъчно. Доктор Везенков сега доста се, как да кажа, вдъхновил и представя темата. И последното е да сте като жив щит около децата си срещу онези, които продават зависимост и разврат. Те го правят с бомбони, знаете. Дали има много начини, те го правят със средства достъпни до децата. Вие просто трябва много да бдите и много да говорите с децата си. Но не да ги травмирате и да ги плашите, нали, да им казвате, тук сега ще дойде един, той е лош, а просто децата да ви разказват какво се случва и вие да сте им дали индикатори, кога да ви обясняват нещо. И сега говорих последно с едно дете на 12, което така се е разклатил и надълго и на широко и обясних защо е много важно, когато се прибере вкъщи, да отиде при баща си и да разкаже деня си, не при майка си. Майките са до 12. На 12 поемат татковците. Тя ме слуша, разбра, таткото потвърди, че вече процесът тече. Естествено, таткото беше инструктиран какво да прави. Докато му разказват какво прави таткото. Слуша. Нищо не прави, само слуша и мълчи. И той като мъж знае след това какво да направи, как да подходи и как да си опази детето. Благодаря ви за вниманието. Разсрочихме малко. Много благодаря. Трябва да им кажем, че... Много благодарим за лекцията. Беше изключително интересно. Това е един малък подарък от нас. И на входа имаме кутия за дарение. Ако на някой му е харесало и иска да подкрепи фестивала да се случи следващата година, заповядайте. Аз също забравих да кажа, че в 1 часа ще имам работилница, в която ще правиме надолу на първи етаж 3 часа едни упражнения. Вярвам, че така ще са доста интересни, в които ще търсиме точно какво се случва и къде се объркват нещата. Само, че вие ще сте активни, аз само ще седа отстрани и ще дам въпроси. Да. Не, работилницата е за възрастни. Да, възрастните ще трябва да по отбори, да работят, да откривателстват. Благодаря ви. На входа има кутия за дарение, казаха организаторите, да ги подкрепите, ако прецените. Благодаря.